Добро утро! До обяд ще има слънце, след обед обаче облачността отново ще се увеличи в западната половина на страната. Ще има краткотрайни валежи с гръмотевици. Възможни са и градушки днес. Максималните температури ще бъдат между 21 и 26 градуса. В София около 22. Вятърът ще бъде слаб от изток-северо-изток. И в планините до обяд ще бъде предимно слънчево. След това и там ще има валежи с гръмотевици. Температурата на 1200 метра височина ще бъде около 15 градуса днес. На 2000 метра около 10. Утре денят ще започне с предимно слънчево време. След обед в планинските райони в Западна България очакваме да превали и прегърми. Температурите ще бъдат малко по-високи, максимални, предимно между 23 и 28 градуса. Подобна ще бъде обстановката и в петък. През уикенда обаче ще има валежи на повече места в страната и отново се повишава вероятността за интензивни явления. Ще има гръмотевични бури и отново условия за градушки. Температурите също ще се понижат тогава. На места в Западна България е възможно да остават и под 20 градуса. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Останете с нас. Национален протест в София срещу войната по пътищата. Организаторите предвиждат блокади на движението в столицата и настояват за разговор с депутатите и председателя на Народното събрание. Къде се събират протестиращите и по кои улици ще се проведе шествието им? Включваме с подробностите Леда Виденова сега. Леда, здравей! Здравейте! Близки на загинали в пътни катастрофи вече се събраха тук пред съдебната палата. Преди минути с едноминутно мълчание те отдадоха почет на всички свои близки, които са загубили на войната по пътищата. Защо днес са тук и за какво ще настоявате? Какви са исканията ви? Въпрос към Петя Иванова. Днеска сме тук първо, защото имаме дело на ВКС на трета инстанция по нашия случай и заради това, че вече от тук нататък всяка седмица ще има национални протести, гражданско неподчинение, подчертавам. И заради всичките тези убити деца на пътя, които няма никаква справедливост. Убийците са на свобода, децата са по гроба. На 29-ти Васко имаше рожден ден, днеска Хриси Очерпан има рожден ден. Всичките тези родители се събират, за да почетат децата си на рождения ден на гробищата, докато тяхните убити са на свобода и продължават да шофират. Каква според вас трябва да е справедливата присъда за нарушителите на пътя? Когато има алкохол, наркотици и в пъти над превишената скорост, по бързата процедура, по най-бързия начин да се съдат и да има ефективна присъда. Това искаме и на това държим. Умишлени престъпления. От тук отиваме след това пред парламента, ще имаме там среща и няма да се откажеме до последно. Заради всичките тези деца. И искам само едно да попитам обществото. Още колко деца и колко родители трябва да плачат на гробищата, за да може да се събуди този български народ и да излезне да защити децата на България? Какви промени очаквате да се приемат в закона за движение по пътищата? Здравейте. Здравейте. Промените, ги каза госпожата и майка на убитото детенце. Ние всички подкрепяме предложенията за тези промени. Надявам се компетентните органи да бъдат така решителни и без компромиси, за да бъдат взети тези решения. Колко дълго продължава вашата борба за справедливост? Вие трета също... година. Аз съм бабата на Васко. Трета година. Нищо не се случва. Няма присъда, която да може да ни удовлетвори. Но мисля, че ще има справедливост. Трябва да си, понесе наказанието. Да има справедливост. Това искаме. Защото майките, за тях няма утеха. Нито за бабите. Казват хората, че за бабите още по-тежко и е така. Защото за нас живот няма повече. Кроме случай, който само за финал. Иван, протестът започна в 8:30. Ще направите шествие до сградата на Народното събрание. Какво оттам нататък ще се случи? Имате среща, само накратко да кажете, с председателя на Народното събрание, с министъра на вътрешните работи Иван Демерджиев. Среща с председателя на Народното събрание, с всички парламентарни групи, с министъра на вътрешните работи. Уведомил съм ги всички.
По принцип ни е казано, че ще бъдем приети, дали ще бъдем приети и дали ще бъдат чути нашите искания, още не знаем. Но най-добре е, когато се предлагат промени в закона, да бъдат чути всички тези родители на убити деца, благодаря, а не лобита благодаря на страхователни дружества. Ще проследим шествието, което всички близки на загинали в автомобилни катастрофи ще направят до сградата на Народното събрание, където по-късно те очакват да бъдат поканени на среща с председателя на Народното събрание Росен Желязков и министъра на вътрешните работи Иван Демерджиев. Ще проследим тяхното шествие. Да, не да благодаря ти. Дали ще има такава среща с човека, който ръководи българския парламент, предстои да видим. Ясно обаче, че в днешния ден ще има много срещи на лидерски и всякакви нива. Това потвърди генерал Атанас Танасов преди минути в нашето предаване. Нека в този момент да чуем академик Денков, който води групата на Продължаваме промяната Демократична България и търси партньорството на ГЕРБ СДС, да чуем какво е говорил той преди минути пред колегите в Народното събрание. Както чухте вчера, да, има размразяване, ако използваме тази лексика. Очаквам днес да се видим с Мария Габриел. Трябва да продължим разговорите. Готови ли сте на въпросните отстъпки? В какъв формат ще са тези срещи? Първо ще се видим с нея, за да уточним кои са мерките, които са важни, така че да можем да продължим напред. След това ще има и официална среща. Освен, че не трябва да има партийни деца, лица, трябва да има и хора, които да свършат работата. Не е толкова лесно да се намери министър на финансите, който да може да свърши работа при тези трудни обстоятелства. Според Софийската градска прокуратура има достатъчно доказателства, че Бойко Борисов е извършил престъпление, пране на пари. В този ред на мисли, вие все още ли искате да управлявате държавата, вие като премиер с тази партия? Вижте, държавата трябва да бъде управлявана и трябва да бъде управлявана от народните представители, които имат мнозинство. Това, което в момента виждаме, е един опит да бъде бламирано решението на гласоподавателите. Асен Василев ли ще се окаже препани камък и въобще позицията на бъдещ финансов министър? Разговор сега в нашото студио, въобще и за размразяването на преговорите между водещите две политически сили с журналиста Асен Григоров и с Нидал Алгафари, политически пиар експерт. Добро утро, господа. Добро утро. Добро утро. Според вас колко настоятелни ще бъдат от Продължаваме промяната Демократична България, Асен Василев да остане финансов министър? Това, което току-що чухме, според мен, те вече не са настоятелни, защото академик Денков казва, не е лесно да се намери финансов министър. Тоест търсят. Тоест търсят. Да, но вчерашния ден пък се позоваваше на Бойко Борисов, който също се изказваше едва ли не по посока. Събитията се движат твърде бързо, за да можем да се позоваваме на нещо, което е казано вчерашния ден. Нали? Трябва динамиката е такава, да. В рамките на минути. Имат ли поне яснота? Размразяват преговорите, обаче откъде стартират? От начало или се връщат там, докъдето бяха стигнали, господин Алгафари? Не, според Бедет, нещата са и от преди, както си бяха, само че сега вече са малко по-различни условията, които биха могли да се възползват едните и другите от тях, заради записите, които излязоха. Със сигурност не може да се направи вече кабинет в онзи вариант, който си го бяха представили от ППДБ. И сега трябва да търсят някакъв вариант, при който смятам, че е най-логично да са на 50 на 50. Министрите от едните и от другите да не са политически фигури, но да са така предложени от двете политически формации да има тази ротация и задължително е тези хора, Кирил Петков и Асен Василев, да не участват под никаква форма в правителството. И сега, като казваме, че търсим, да, търсиме, защото за това нещо, което е направил господин Василев, не че много разбирам от право и от съдебна система, но според хора, които са с доста къва главата си, твърдат, че той трябва да отиде за решетките даже, за държавна измяна и за това всичко, което се приказва там, ако успее да докаже, че той, освен че го е приказвал, че го е и наистина направил. Защото едно е да се изфукаш там пред колегите си, че си близък с посланици, че си близък с Урсула и това, но друго е да го докажат. Ако докажат, че те са извършили тези действия и това се е случило, най-вероятно би трябвало да отидат да осъществяват заковете в затворите. Това звучи ми абсурдно, честно казано, и в духа на цялата милиционерска сценка, която вчера се разиграва в Народното събрание. И в духа на това, че е поискан имунитета на Бойко Борисов, трябва да кажем пак. Не, конкретно за случая. Сега някакви хора нещо си говорили на партийно събрание и това излиза национално предателство. Нали, съгласен съм с много, т.е. мога да се съгласа с много критики към поведението на Продължаваме промяната там, Асен Василев, Кирил Петков и така нататък. Но ти предлагам да държиме разговора в рамките на цивилната държава. Защото ние имаме един военен в президентството, който
по един начин разсъждава, нали, така е учен. И вчера това беше като сбирка на милиционерското училище от Пазарджик, това, което гледа в Народното събрание. Наистина беше изключително срамна гледка. Самите шефове на служби позволиха да бъдат употребени по начин, по който оправдаха всичко, което се каза за тях в въпросната... Ясни ли са лагерите, тъй като вие говорите за лагерите? Ясни ли са лагерите сега? Двете политически сили могат ли ясно да се комплектоват срещу президента? Двете политически сили, аз ще кажа естествено... Или срещу главния прокурор. Основният проблем е, че в момента има опит, доста успешен, политическия процес да се управлява крайно нелегитимно, т.е. да се управлява през прокуратурата и през тайните служби. Виждаме в момента кадри, Бойко Борисов влиза в Народното събрание. Сега ще видим дали ще има и коментар. Трябва да кажем, той не е правил такъв коментар и въобще от ГЕРБ СДС не са коментирали вчера, след като Софийската градска прокуратура поиска от главния прокурор имунитет. Аз 2 години бях без имунитет. 2 години. Сега обаче ще не се поиска. Категорично не, защото трябва да си сляп да не виждаш какво се случва в момента. Бих почнал от вчера. Дали службите и министър Демерджиев вчера разбра за мъртвите души или за изтичането на секретна информация? Що вчера? Еми, за да няма правителство. Защо вчера поискаха моя имунитет? А не... Моля? Визирате и президента Радев в тази намеса да няма къде. Може ли да го прекъсвам? Да. Аз не знам, вие като знаете отговорите, що ми питате? Защото казвате Демерджиев, който е бил. Не, аз задавам просто риторични въпроси. Що вчера? Не, преди 1 месец. Целта е да няма правителство. Ясно и точно. Вие готови ли сте на всяка цена сега за правителството? Ако си върнете изказванията ми от преди време, съм казал, че трябва да има правителство. Редовно избрано, парламентарно мнозинство, което е една нормална парламентарна република. Политическо или експертно? Това съм казал от първия ден. Говорихме за 3 месеца, за 6 месеца, експертно, от повече партии и стоя на това мнение. Днеска ще се видим пак с ПП и ДБ, защото хаоса в държавата вече е тотален. И тук не става въпрос за личности дори. Съдебната реформа си има цена. От 2009 година съдебна реформа нема. В момента, в който ние приехме закона, в който има контрол над главния прокурор, изведнъж се раздвижиха със страшна сила. Трябва да сте слепи, това да не го виждате. Започнаха атаката веднага по партията на промяната, за да блокират всякакви разговори. По този начин електоратите и на двете партии Изтече записа, не случайно, защото кога някой си е давал имунитет и са му давали охрана. Нали, да погледнем и от тази гледна точка. Аз не мога да говоря за ДПС, защото не съм разговарял с тях. Но ако... Само, че преди една седмица говореха, че трябва да има правителство на всяка цена. И разбира се, че те трябва да бъдат въвлечени, за да има конституционно мнозинство, за да се продължи съдебната реформа. Те упрекват, продължаваме промяната и че не биха подкрепили такова правителство на рамка. Добре, аз пак казвам, защо се явяваме на избори? И какво ще се случи след следващите избори? По-различно. Вашият имунитет не е, защото се притеснявате от нещо. Не защото... Защото има опити, за да се повлияе на стабилността, която вие се опитвате да се повлияе. Пак казвам. 2 години бях без имунитет. Но нямаше съдебна реформа. Сега има прият закон. И веднага почват да искат имунитетите и излизат всичките вчера информации за партията на промяната. Правилно ли разбираме, че виждате атака и срещу вас, и срещу Продължаваме промяната и Демократична България? Да, аз я виждам. И вие виждате. Трябва да си сляп да не виждаш в един ден какво се случи.
Вчера госпожа Гаврилова заговори за промяна на формула, че е нужна промяна на състава, включая на формулата на разбирането. Според вас трябва ли да има ГЕРБ министри във ведомство като МВР, например? Хаоса в държавата е толкова голям вече. Особено и при липсата на бюджет. План за възстановяване. Еврозон, Шенген. Това, което се случва на Балканите, на 400 км се пребиват в Косово. Вие виждате, канцелират се срещи на президенти в Европа. Войната в Украина е смазваща. Ние, края на краищата, трябва да гледаме и от тази гледна точка. Нямам никакво притеснение на въпроса. Никакво. Не съм имал, нямам и нямам да имам никакъв имот в Испания. Какво повече да отговоря? Ивайла Бакалова не съм я виждал от десетилетия. Нито съм разговарял с нея, нито каквото и да било. ГЕРБ държи ли да има проекто да има министри в кабинета на ДЕН? Винаги. На кое да отговоря първо? Ако може, да. Първо, държите ли да има министри на ГЕРБ в кабинета на ДЕН? Когато има споделена отговорност, трябва да се предложи такъв състав на Министерски съвет, който да успокоява и да гради доверие в двете политически формации. Кои министерства предпочитате? Казах, направихте много компромиси. Каква е цената, която сте готови да платите сега, за да има правителството? Аз я платих вече със съдебната реформа. И вие го виждате. Утре тази съдебна реформа може да влезе в ход. Очаквате ли подкрепа? Продължаваме помяната. Едгам, чухте лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов минути преди 9. Превърна се в традиция да коментира. Имаше какво да коментира покрай искането за негова имунитет. Очевидно няма сам доброволно да даде своя имунитет. Каза и зададе големия въпрос. Защо сега 2 години бях без имунитет? Ще бъде ли това достатъчно защитна теза и ще може ли да спаси и ГЕРБ и в момента течащите разговори между двете политически сили? Имунитета, след като той самия няма да си го предаде, трябва да се гласува на Народното събрание. Това означава, че всички договорки, които ще стават тук на сета, ще бъдат в полза на това да се върви напред, а не да се отива към човека, който вие избирахте. Вие, Радев, да, България, вместо да си гласувате за вашият Лозанов, си гласувахте тогава за Радев. Спекулация, първо всеки говори за себе си. Не спекулация, всички застанахте за Радев. Той с това с ръчичката, като излезе, всички викахте, той е човека, който ще прави държавата. Радев излъга. Значи, с юмрука той даде сигнал и подведе една голяма част от обществото. Каза мутри вън. Управлява 2 години. Вън ли са мутрите? Не са вън мутрите. Какво прави Радев в момента, за да защити евроатлантическата и европейската ема? Дай да не попляваме телевизионно време. Така, ама вие го избрахте, нали? Този сюжет с имунитета, кажете ни, може ли да бъде клин в отношенията между двете политически сили? Не, не вярвам. Напротив, Борисов направи доста адекватен анализ на ситуацията. Има една голяма така група хора, сили, които искат на всяка цена да не се случи правителство между ГЕРБ и Продължаваме промяната. И целият зор тук последните дни, всичко, което се случва, имунитети, там мандати, нали, понеделник, то срам с по връчването на мандата и така нататък. Вчера тая саморазправа милиционерска с хора от Продължаваме промяната чрез използването на службите. Всичко това е за да няма правителство. А какъв е интересът на българските граждани? Интересът на българските граждани е да има правителство. Интересът на държавата е държавата да си спазва конституцията и да се управлява през Народното събрание. На господин Радев, когато ние сме избрали, очевидно му е тясна тая роля. Това, което той каза, показа много ясно в понеделник, е, че не му е кеф да живее в държава с парламентарна форма на управление. Просто показа го с държанието си, с думите си. Това е ясно. То беше предизвикан референдум, тук някакъв смешен на... Да, да, но тук винаги стигаме и до отговорността на политическите сили, които направиха така, че България дълго време да бъде управлявана от служебни правителства. Въпросът е сега, те достатъчно зрели ли са, достатъчно готови ли са да си вземат по каналния и по конституционния ред? Политическите сили са такива, каквито са.
те са такива, защото ние гласуваме за тях. Ние ги те не успяха да направят редовно правителство. И имаше безплодни народни българите събрани. Бяха дали мнозинство на една от тия политически сили. Ясно, нямаше да има този проблем. Българите гласуват половината за едните, половината за другите. И сега трудно е да се раздели на хиляда половината в политическия смисъл на тая дума. Така че няма какво да търсим ние кусурите в политиката. Борисов каза и споделена отговорност. Вече наясно ли са всички, че споделят отговорността и поемат управлението? Със сигурност ще си поделят по някакъв начин лостовете за решаване на проблемите на хората. Това са министерските постове. Но дали да се върна на това за партиите, какво успя да направи господин Радев в целият период на неговото царуване, успя първо да ни скара с Движението за права и свободи грозно. След това успя да наложи тези шарлатани, които той нарече след това, във властта. След това направи всичко по силите му с ала-бала явно, за да имат някакъв по-голям резултат. След това успя да изпокара всичко с БСП около себе си. Тоест, той не се опита да направи някакво обединение. На него му харесваше да има разслоение долу, за да може той да е върха на властта и да управлява. Добре, благодаря ви. Нека да видим само и резултатите. Очевидно, почти две трети от активните будни граждани, които използват системата Color, не искат предсрочни избори, искат да има редовно правителство. Няма да има драма в съставянето на правителство. Съвпада и с настроенията в водещите политически сили. Ние пък продължаваме. Кратко прекъсване и новините с Ивайло Везенков. Здравейте, започват новините в 9. Продължаваме промяната. Демократична България и ГЕРБ СДС ще направят опит да възобновят преговорите в търсене на съгласие за съставяне на редовно правителство с втория мандат. Темата следи Десислава Ризова от Народното събрание. Здравей, Деси. Добър ден от кулоарите на Народно събрание. Всъщност днес се преплитат две теми. Едната е за имунитета на Бойко Борисов и това дали той ще бъде свален. И втората е как това ще се отрази на преговорите и в какъв формат ще продължат. Те вече стана ясно преди минути. Бойко Борисов обяви в кулоарите, че няма да се откаже от имунитета си. Според него, атаката срещу него вчера и срещу Продължаваме промяната и Демократична България с изтеклия запис цели да няма правителство. Иначе и Бойко Борисов и академик Николай Денков потвърдиха, че преговорите за кабинет продължават. Очаква се днес първо да има среща на Денков и Габриел, а впоследствие и в по-широк формат, като според Бойко Борисов трябва да се говори за споделена отговорност и такъв състав на правителството, който да буди доверие електоратите и на двете формации. Какво ще се случи, как ще се развие деня, предстои да разберем. Благодаря, да си Десислава Ризова от Народното събрание. А в момента пред парламента има протестиращи. Защо са там и каква е причината? Сега ще разберем от Митю Маринов. Здравей, Митю. Здравейте, намираме се на северния вход на парламента, по-известен също като служебния вход, откъдето депутатите идват сутрин на работа. Тук зад мен, както може да видите, има група протестиращи, които са се събрали от 8:30 и посрещат с усвирквания депутатите, но депутатите на Продължаваме промяната Демократична България, както и на ГЕРБ. Те с искане Продължаваме промяната Демократична България да върне втория мандат незабавно и да не се случва коалиция с ГЕРБ. Те също са и с настояване за суверенитет и независимост на страната. Това са част от протестиращите тук, бяха и преди два дни пред президентството с същите искания да не бъде връчен тогава мандата на Продължаваме промяната Демократична България. А също и, както казах, за суверенитет на страната. Причината са изтеклите записи, които излязоха в края на миналата седмица, публикувани от депутата Радостин Василев. Това е за момента от тук, колеги. Благодаря, Митю. Въпреки тази ситуация, академик Николай Денков каза, че днес ще се срещне с Мария Габриел, за да продължат разговорите. Ето какво каза преди малко в парламента той. Както чухте вчера, да, има размразяване, ако използваме тази лексика. Очаквам днес да се видим с Мария Габриел. Трябва да продължим разговорите. Готови ли сте на въпросните отстъпки? В какъв формат ще са тези срещи? Първо ще се видим с нея, за да уточним кои са мерките, които са важни, така че да можем да продължим напред. След това ще има и официална среща. Освен, че не трябва да има партийни лица, трябва да има и хора, които да свършат работата. Не е толкова лесно да се намери министър на финансите, който да може да свърши работа при тези трудни обстоятелства.
Някои от предложенията за министри могат да бъдат преосмислени, за да се постигне съгласие за втория мандат. Това каза в студиото на тази сутрин Атанас Атанасов, съпредседател на Демократична България. Според него в момента обстановката се нагнетява с цел ГЕРБ да не подкрепи правителство. Като пример той посочи думите на президента, който каза, че вторият мандат е дискредитиран заради изтеклите записи, както и действията на прокуратурата, която поиска имунитета на Бойко Борисов заради Барселона Гейт. Аз съм обнадежден, че ще се създаде редовно правителство с втория мандат с подкрепата на ГЕРБ. Това, според мен, ще се случи независимо и именно тази ожесточена атака от два центъра, която се води, цели да дискредитира този процес и да предотврати създаването на правителство. Пак казвам, защото на президентската кохорта се услади изпълнителната власт. А ето и първия коментар на Бойко Борисов, след като прокуратурата поиска имунитета му заради Барселона Гейт. Чуйте. Аз 2 години бях без имунитет. 2 години. Сега обаче ще не се поиска. Категорично не, защото трябва да си сляп да не виждаш какво се случва в момента. Бих почнал от вчера. Дали службите и министър Демерджиев вчера разбра за мъртвите души? Или за изтичането на секретна информация? Що вчера? Еми, за да няма правителство. Защо вчера поискаха моя имунитет? А не... Радев. Моля? Позирате и президента Радев в тази намеса няма къде. Може ли да не го прекъсвате? Да. Аз не знам, вие като знаете отговорите, що ми питате? Защото казвате Демерджиев, който е бил... Не, аз задавам просто риторични въпроси. Що вчера? Не, преди 1 месец. Бизнесменът Валентин Златев също ще бъде разпитан днес по аферата, известна като Барселона Гейт. По делото, както знаете, се разследва пране на пари, с които е купена къща в каталунската столица, оценена на 4 милиона евро. Тя е била обитавана от Борислава Йовчева. Медийни публикации я свързват с Бойко Борисов, лидерът на ГЕРБ отрича. Последните седмици по делото бяха разпитани както Борисов, така и бизнесменът Александър Сталийски. Още новини очаквайте в обедната емисия, а сега прогнозата за времето. Здравейте! След обед облачността отново ще се увеличи. В западната половина на страната ще има краткотрайни валежи с гръмотевици. Възможни са и градушки днес. Максимални температури между 21 и 26 градуса. В София след обед около 22. Вятърът ще бъде слаб от изток, северо-изток. И в планините след обед ще се развива купесто-дъждовна облачност и ще има валежи с гръмотевици. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 15 градуса, на 2000 метра около 10. Утре денят ще започне с предимно слънчево време. След обед в планинските райони в Западна България ще превали и прегърми. Температурите ще бъдат малко по-високи, максимални между 23 и 28 градуса. Подобна ще бъде обстановката и в петъчния ден и подобни ще бъдат и температурите тогава. През уикенда ще има валежи на повече места в страната и отново се повишава вероятността за интензивни явления. Ще има гръмотевични бури и условия за градушки. Температурите в събота и неделя ще се понижат и на места в Западна България е възможно да остават и под 20 градуса. Такава е прогнозата. Хубав ден от мен! Да, неусетно измина четвърт час след 9. Вие сте с утрешния блок на BTV. Средата на седмицата и края на месец май. Време за награди, между другото. И BTV се отличи с 5 награди в конкурса за чиста журналистика Web Report, организиран от DIRBG. Тук са две от носителките на наградите. За моя огромна радост, Станимира Атанасова и Гери Венкова. Добро утро и честито. Добро утро. Нека само да кажа, нищо, че няма много глас, нека да кажа, защото вие заслужавате да напрегна гласовите си струни, да кажа за какво са вашите награди. Гери Венкова, категорията Истински истории, първо място, с песента на спасението. Това е разказ за едно спасено семейство и едно момиче в Турция, след опустошителните земетресения. Станимира Атанасова, брилянтен разказ за един човек, който търси своя спасител. Той се казва Писмо до теб. Честито и на двете ви, голямото спортно отличие за Станимира Атанасова. Да кажем, и още трима колеги бяха отличени от BTV. Росен Цветков, Бесте Събри и Иван Георгиев. Така.
Връщаме се обаче и към самите награди. Гери, изминаха почти 4 месеца след това земетресение. Връщаш ли се понякога мислено там, с тези хора, с техните болки, с това, което преживяйте? Ако трябва да бъда честна, след всичко видяно в Турция, това е може би моята лична равносметка, най-тежкото бедствие, което съм виждала и като човек, и в ролята на репортер, опитвам Злати да не се връщам там. Опитвам за тези 4 месеца, посвещавайки си и на работата усърдно и на семейството, да забравя картините, които видях там. Но именно историята на 8-годишната Танем и нейният баща Джем, които заедно с оператора Явор Владимиров видяхме в болницата, това е историята, която искам да запазя. Историята, която искам да остане в мен, забравяйки останалите картини, които видяхме там на място. Гледам да не се връщам. Имаш ли ти своя песен на спасението, която те вади в трудни и тежки моменти? Нямам песен на спасението. Вярвам в това и историята, която показахме в BTV новините, показва, че музиката има своята вълшебна сила. Музиката, когато е споделена, когато запеем заедно в един глас, тя може да направи така, че 5 дни или 105 часа света срутен върху нас да ни се съхраним заедно. Да, ти между другото неколкократно подчертаваш ролята на екипа. Първа екипа, който реализира журналистическите материали, в твоя конкретен случай семейството се превръща в екип и благодарение на любовта на бащата той спасява и неговата дъщеря, вярвайки, че чудото е възможно. Знаеш ли, за мен беше изключително изненадващо, влизайки в стаята на тези двама души, болничната стая. Очаквах да видя, знаех, че бях подготвена от екипа на болницата, че тези хора са прекарали 105 часа на тъмно, по труините на техния дом. Не очаквах да ги видя усмихнати. Не очаквах да видя това спокойствие и благородство, което излъчва малката Танем. И всичко това се дължи на това, че те са заедно. Осъзнават, че са заедно, че са били прегърнати, че са оцеляли, защото в тази тежка трагедия най-тежките загуби се случиха. Станимира Танасова направи така, че заедно един човек, който претърпява тежка катастрофа, губи единия си крайник, но успя да се събере заедно с неговия спасител, въпреки че той не знаеше кой е. Той 5 години го е издирвал. А тази история пък отлежава в твоя тефтер 1 година. Какво е продължението на тази история, Станимира? Ще ти отговоря на този въпрос, но докато Гери разказваше, аз настръхнах за това обединение, за което казва тя, и ми се иска ние да бъдем малко повече обединени, отколкото разделени във всяка една сфера на живота. Защото както в нейната история, така и в моята, която разказах аз, тук говорим за обединение, за екип. Много ми се иска хората да знаят, че това, което ние разказваме, чрез думи, чрез кадри, за всичко това стоят много хора, които трябва да споменаваме и трябва да им благодарим наистина. Продължението е толкова емоционално и толкова силно и то продължава да ме държи мен много често, искам да си призная. Когато ме отпусна тогава емоцията, след като ги срещнахме в 120 минути, след като всичко това се случи, наистина като един добре направен сценарий за филма, това е сценария на живота всъщност, смятах, че тази емоция ще ме отпусне, но много често тя продължава да ме държи, да ми напомня какво всъщност успяхме да направим всички заедно. И те, и аз като техния разказвач. Вярваш ли, че това ще остане приятелство за цял живот и една дружба, която общо взето хората дори не могат да си опишат? Един човек, който е спасил живота на друг, без да търси благодарност за това, просто го прави, защото такова му е призванието, така му е и работата, но и така му е душата. Само искам да кажа, че доцент Светлин Цонев, още когато се запознахме, каза, аз не съм много голям любител на спорта. В четвъртък той беше в залата, за да наблюдава тренировка на Персиан. Така че ние първо накарахме един човек да заобича спорта. И в това приятелство между тях двамата, в което аз съм сигурна, се намесих и аз. Ние сме приятели тримата. Ние се чуваме често, което е страхотно. Аз винаги съм си мислила, че това е само по филмите се случва. Да, бе, едни хора се намират, срещат и стават приятелства. Не, това е живота. Ама истинския живот. И тъй като и двете получавате награди в конкурс, който е за чиста журналистика, нека да завършим, тъй като си говорих с много хубави послания за това колко трябва да сме обединени. Държавата се тресе до всички параграфи, прокуратура, политика. Какво е вашето послание? Журналистика? Каква е ролята на журналистиката в един такъв момент? Може би, изхождайки от двете истории и на Станимира, и моята, общото е, че винаги има един случай на Турция. Много хора, които обединени с общи усилия, с желание в името на една цел, помагат и спасяват. Не трябва да забравяме, че такива хора има сред нас и е важно да бъдем оптимисти. И нека кажем само на финала, че благодарим на DIRBG, честити 25. Да. Наистина, един такъв конкурс обединява нашия бранш и ни прави по-силни. Аз ви благодаря честито още веднъж за наградите на вас и на всички колеги, които бяха отличени. Сега отиваме на гости на един много специален Иван. Той е 2 на 9 години, но вече е сред малцината постигнали максимален резултат в тест на международната организация МЕНСА. С него ни среща Рени Христова.
Добро утро. Интелектът и интелигентността имат различни тълкувания, но все пак международната организация има и начин да измерва тези уж абстрактни понятия. Това е документът от теста на Иван, според който той е постигнал 99% изключително висока интелигентност. Добро утро, млади господине. Добро утро. Аз ще си държа микрофона. Как предпочитате да си говорим, на ти или на вие? На ти. Хайде на ти. Какво е за теб този документ? За мен този документ... За мен... Радваш ли се, че го имаш това? Че имам документ. Беше ли труден този тест? Не, не беше много труден. Колко въпроса бяха? Бяха 20 въпроса. От какво естество? От какво естество? В смисъл, какви бяха? Алгебрични, математически, други? Бяха логически задачи. Теб, имаш ли някой, който много те затрудни? Не. Добре, тук по този документ виждаме една грамота. Тя е от вчера. Да. Къде беше вчера? Вчера бях на турнир по шах. От кога играеш? Играя шах от януари. Добре, можеш ли сега, виждаме там за теб доста други медали. Можеш ли да ни разкажеш за тях? Ето там, където си ги подредил. Да. Да, можеш ли да ни покажеш кой е от вчера? Имаш ли от вчера медал от този турнир по шах? Това ли е? Да. Добре. Другите кои са? Другите медали са по математика, по тенис, по физкултура и... Това никак не е малко. С какво друго се занимаваш? Знам, че езици знаеш. Колко? Да. Знам, за сега знам два езика. Български и английски. И сега уча и немски, после руски и после китайски. Така, и от всички неща, с които се занимаваш, спорт, география, математика и така нататък, този ли изпит пред мен са ти беше най-труден или как ще го определиш ти? Този изпит не беше най-трудния. А кой беше? По математика. Но все пак ти с математика се занимаваш от много малък, сам каза. Да, много малък се. Занимавам се с математика от детската. Тук виждаме на бюрото ти доста игри, пъзели, монополи. Каза за шаха, какво друго играеш? Играя и Европа и Дженго. Монополи, пъзели. Дженга, ето тук виждаме под бюрото ти и топката. Да, футбол. Сега да ви представим... И футбол и баскетбол. Абе, човек, Миглена и Пенчо са неговите родители. Има ли Иван нещо, което да не прави? Вие спирате ли го това дете или ви ли го карате да прави толкова много неща? Не, той си избира много занимание. Даже понякога се налага да го спираме, защото... Прекалява. Вие по какъв начин участвате във всичко, което прави? Какво правите с него? Шах, ритате или не? Най-вече шах, играеме футбол, когато имам свободно време след работа, ритаме пред блока. Чуваме, че има интереси към китайския. По принцип, да. Харесва му, иска да го знае, защото китайския и руския наблизат тепърво в световното пространство и ще бъдат нужни. Има страхотно бъдеще. Какво ще пожелаеш на твоите връзници, на зрителите на BTV? Да учат? Да учат, да четат. Има смисъл, казваш от това? Да. Да, виждаме. Грамоти, медали, има смисъл. Да, и да участват в състезания и да се пробват, нали, да спечелят. Участвайте, уважаеми зрители, там над леглото му има един надпис: живее се веднъж, но ако се живее правилно и веднъж е достатъчно. Нашия приятел нов Ванката следва този принцип и девиз, така че пожелаваме и на други да опитат. Очевидно успехите са много. Рени, благодаря ти, адмирации за това семейство и браво за Иван, едно много будно дете, който има обаче ясен план в живота. Вие няма какво да кроите планове, просто гледайте програмата на BTV, предстои предаването преди обед. Всичко най-интересно може да откриете и на нашия сайт btvnovinite.bg. С вас ще се видим утре точно 6. Хубав ден!